Готини геймски аксесуари, купете ги от Ozone.bg с промокод Clasher, за да получите 10 милиона цента отстъпка. И веднага разбрах за 50 невероятни факта. Този епизод ще е в Дубай. Не е както сме свикнали, събота и неделя, ами е събота и неделя. Неделята за тях си е събота, най-тежкият работен ден. През събота населението на всички емирства е едва 150 души. През неделя обаче то наборява над 10 милиона. Ето на това казвам близост между мъж и жена. Целуването на публични места в Дубай може да ви донесе 10% отстъпка. Знаехте ли, че в Дубай няма физически лица? Тук в България дължим 10% отстъпка. Пак трябва да имате навършени 150 години, за да ви сервират алкохол. Силно знаете, че полицейските коли в Дубай са геймски. Имат си в 2008 година. Ако си търсите готини геймски аксесуари, купете ги от Ozone.bg с промокод Clasher, за да получите 14